А днес детска градина Единство, творчество, красота е домакин на педагогическа визита на тема Иновативен учител в дигитална среда. Двама колеги от нашата образователна институция участваха в квалификационен курс на тема Информационни технологии за преподаване и учене в град Валенсия. На по-късен етап те споделиха своя опит пред колегите, а и родителите имаха възможност да се запознаят с тези открити практики. Днес целта на нашата педагогическа визита е да повишим компетентностите на педагогическите специалисти при работа с образователни мобилни приложения в педагогическата практика на учителя, и по този начин ние повишаваме дигиталните и чуждоезикови компетентности на децата. Не може вече без новите технологии в образованието? Не. Убедени сме, а и практиката доказа, че разумното използване на съвременни подходи, средства, методи с информационните технологии води до повишаване качеството на образованието при децата. Децата по този начин ние формираме, както казах, дигитални чуждоезикови компетентности, които са част от ключовите компетентности на съвременното дете. Интерактивните игри провокират детската любознателност, поддържат тяхната активност, и по този начин ние допринасяме тези интерактивни технологии да носят удовлетворение от децата, и затова ние казваме, че за децата играта никога не омръзва. И всъщност игровизацията на обучението допринася за качествен пренос от освоени знания към нова проблемна ситуация, а и по този начин ние възпитаваме от децата толерантност, подкрепа, взаимопомощ. Това са все личностни качества, които ние сме длъжни да формираме по съвременното дете. Децата вече буквално се раждат с таблети в ръка. А как се справят педагозите с новите технологии? Затова казах, че ние нямаме право да задържаме развитието на детето. Преди да формираме от децата тези компетентности, вие ще бъдете свидетели, че днес всички учители, биологически специалисти от нашата детска градина владеят тези интерактивни технологии. Научаваме буквички звучни, можем да смятаме с цифрите чудни, вълшебства различни откриваме в тях, денят ни завършва веселие и смях, готови сме за първи клас. Готови сме за първи клас? Да! Ето че настана време за нашите игри с таблети. Днес децата ще играят играта, коя беше тя? Вълшебства света на природата. Децата, които седят обаче на масите, ще посяват семена с акция. Игрите са различни, но и двете са много интересни. За малките вълшебства в света на природата, децата ще използват различни елементи от неживата природа. Това беше въздух, вода, още какво беше земя и огън. И от тях ще получават различни, ще получават различни елементи. И тъй като в таблетите има безкрайно много елементи, едва ли в днешния ден ще ни стигне да изиграем всички. Затова ще продължим в друг ден, но сега е време да започваме. Хайде да покажем как може да стане това. Рай! Аз ще сложа земя с вода. И какво получи? Браво! Да най-един кръв. Аз ще сложа огън.
И какво получихме? Клара. Браво, Рая. Елена. Аз ще сложа вода с вода. Тя ще се получи. Какво е това? Добре, получи Елена. Браво, Елена. Стана слънце. Стана слънце.
сложили на твоя монитор там? Да. Някой получи ли крещата? Да. Някой се появи дом? Кой иска да разкаже? Как се получи дом? Кой каза да? Три искрени. Аз получих. Нека чуем искрен как е получил дом. Кажи. Аз вързах огън и камъки ми се получи магнит. А, получи магнит. Интересно откритие. Магнит. Попитахме за дом. Тя кажи, Ирди, Рая. Аз получих като месех с дъждове ново. И ти получи наводнение. А децата, които посяваха семена, какво правите? Я кажи ти, Радослава. Слушаме, Радослава. Моля. Колко семенца поставите? Кой ти подсказваше колко семенца да посееш в саксия? Самата саксия има какво? Нарисувана цифра на число. И това число показва колко семенца трябва да посеем. А за да поникнат семената, какво се случва? Кой? Трябва да се полее семената. Ти, колко семенца поставя в твоята саксия? И цифрата ти е подсказа, самата саксийка на нея и изписат цифри на числа и ние избираме толкова семена, колкото ни подсказва цифрата. Харесаше ли ви игрите? Ще играем ли пак? Аз вече ви обещах. Как се справите ти? Как се справите с игрите? Лесно ли ти беше? Трудно ли ти беше? Лесно ти беше! Който изпита радост от участието си в игрите, нека само да ви сети си с една прегръдка и широка усмивка!